Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините у нас. Водещата новина – обединението на българските леви сили даде резултат. Социалисти, комунисти, поддръжници на Русия, приятели на Си Цзинпин, братя и сестри на Ким Чен Ун и Мая Манолова успяха да съберат достатъчно гласове, за да съставят правителство, което да работи за една справедлива България. Неотменна част от сплотеното евразийско семейство. Новите бащи на нацията Румен Петков, Георги Първанов, Сергей Станишев, Александър Томов, другарките Татяна Дончева и Мая Манолова поеха тежката задача да изведат България от упадъчните Европейски съюз и НАТО, за да направи страната ни важната крачка към своя нов дом в Евразийския съюз и БРИКС. Събралото се множество пред централата на БСП Обединена левица аплодира новината за изборната победа и поднесе цветя и венци пред спасителите на социализма. Аз нося цветя, за който най-много заслужава от Българската социалистическа партия! Хиляди щастливи българи дариха ключовете от апартаментите си на новите партийни ръководители, за да имат те достатъчно комфорт и да не мислят за друго, освен за общото народно благо. Собственици на фабрики и заводи отстъпиха производствата си в името на държавата, за да може благата да бъдат разпределени по-равно. И най-накрая несправедливата капиталистическа максима «Който не работи, не трябва да яде» да остане в миналото. Новината за спешното затваряне на границите на държавата преди бежанската вълна, която се очаква от Запад на хора, бягащи от капитализма в търсене на по-добър живот, завари някои чужденци неподготвени. Току-що къснах и разбрах, че не мога да вляза в България. Въпреки това се радвам и искрено завиждам, че българите ще заживеят отново в комунистическия рай. Първото нещо, което ще направя като се върна в Париж, е да скъсам френския си паспорт и да кандидатствам за жителство в Подгомер. В изблик на радост, лично Владимир Путин записа специално обращение към братския български народ. Здравствуйте, братушка! Добре дошли обратно там, където винаги е бил вашия дом, с необятната руска душа. В знак на добра воля обявявам, че още утре всеки българин над 18 години ще може да се запише в списък за най-новата Лада Искра, която ще бъде произведена до 5 години. А всеки над 12 годишна възраст, желаещ да се присъедини към руската армия, ще получи Лада Нива и пълто от лисици, за да зарадва най-близките си преди мобилизацията. За да отбележим заедно тази най-светла дата и началото на новата ни история, в дух на приятелство и радостна превъзбуда, утре в 8 се обявява митинг на мястото на мавзолея, който младите лица на партията, другаря Сергей Станишев и другарката Мая Манолова обещаха да възстановят, полагайки вътре безсмъртното тяло на другаря Тодор Живков. Присъствието и спретнатият външен вид за мъже, приятна къса подстрижка, за жени и порядъчна рокля под коляното са задължителни. А сега новините от света. Лидерът на Китайската народна партия обяви: плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.